С заповед на кмета на София се забранява продажбата на билети от шофьорите в обществения градски транспорт. Това е една от мерките на столичната община във връзка с коронавируса. Въвеждат се и допълнителни мерки в детските градини. Ще се прави дезинфекция на общите пространства в детските заведения по 4 пъти на ден и ще бъде налаган строг контрол при приемането на децата в началото на деня. Ще се проверява и самият персонал на учебните заведения. Медицинските сестри по преценка ще имат право да връщат деца, дори да имат медицински бележки, че са здрави.